Предлагаме на вашето внимание идеен проект на завод за механично-биологично третиране на отпадъци с годишен капацитет 250 000 тона. Генерирането на отпадъците е основно от два източника. Първият – домакинствата. Предполагаемото количество в проекта е около 60% от общия обем или 150 000 тона годишно. Поради липсата на разделно събиране в твърдите битови отпадъци от домакинствата има високо съдържание на рециклируеми материали. Вторият източник е промишлеността с количество около 40% или 100 000 тона годишно. Генерираните отпадъци са незамърсени, богати на рециклируеми материали и съдържат фракции с висока калоричност. След тяхното събиране посредством специализиран транспорт, отпадъците се доставят до завода, Центъра за механично-биологично третиране. Целта на обработката е отделянето на рециклируемите материали, получаване на алтернативно гориво, производство и оползотворяване на биогаз. Производственият процес включва механична обработка на отпадъците и биологично третиране. Общият капацитет от 250 000 тона годишно определя 3-сменен режим на работа – 260 дни годишно при 19,2 часа ефективна работа дневно. Заводът за механично-биологично третиране включва следните обекти: контролно-пропускателен пункт с предназначение, получаване и записване на информацията за произхода и количеството на постъпващите отпадъци и количествата на сепарираните материали, напускащи завода. Допълнително на този обект може да се инсталират различни съоръжения, като например за обеззаразяване на транспортните средства, контрол на радиационния фон на постъпващите отпадъци и други. Административно-битова сграда. Включва необходимите помещения за администрацията, санитарно-битови помещения за персонала на завода, помещения за хранене и отдих. Като допълнение може да се обособи център за презентация на дейността на завода. Склад за насипно съхранение на алтернативно гориво ИБС. Хале, в което са разположени сортираща линия 1 за третиране на битовите отпадъци, сортираща линия 2 за обработка на промишлените отпадъци, контролна зала, съоръжение за балиране на рециклируемите материали, склад за балираните материали, инсталация за производство на алтернативно гориво и помещение за техническия персонал. Приемно отделение за промишлените и едрогабаритни отпадъци с достатъчна площ за междинен буферен склад. Приемно и междинен склад за битови отпадъци. Енергиен комплекс, включващ съоръжение за третиране на получения биогаз, съоръжение за когенерация, складово стопанство. Биофилтър, инсталация за суха ферментация за производство на биогаз и стабилизиране на остатъците от ферментация. След като се отчете теглото на камионите с твърди битови отпадъци от домакинствата, те се отправят към съответното приемно отделение. Междинната складова площ има капацитет за прием около ден и половина. Приемното е обособено като затворено помещение с съответните вентилационни системи за предотвратяване на разпространяването на миризмите. След разтоварването им от камионите, постъпващите твърди битови отпадъци се манипулират посредством челен товарач. Твърдите битови отпадъци от домакинствата се третират на сортираща линия 1 с капацитет около 30 тона на час. Подаването на отпадъците към инсталацията се извършва с багер, оборудван с грайферна кофа. Той захранва машината за раздробяване, чието основно предназначение е отваряне на чувалите, в които се намират отпадъците, и гарантиране на определен размер на отпадъците, което се изисква от последващото финно раздробяване. Вторият етап от третирането е пресяване с барабанно сито. Неговото предназначение е отделянето на едрата фракция, богата на рециклируеми материали, и средната фракция, подходяща за сортиране от ситната фракция с размер до 50 мм, богата на инертни материали и органика. Отделената ситна фракция се подава към дисково сито, след като имаме подситова фракция с размер до 20 мм и надситова фракция от 20 до 50 мм, която се третира биологично. За производството на биогаз се ползва инсталация за суха ферментация, която се извършва в 5-тунелни ферментатора с размери 5,5 на 30 метра, като капацитета е 15 000 тона годишно. За очистването на отделените газове е предвиден биофилтър. Полученият биогаз се ползва като гориво в инсталацията за производство на топло и електроенергия. Отделените от барабанното сито едра и средна фракция се подават към кабината за сортиране като два отделни технологични потока. В кабината за сортиране ръчно се отделят всички подходящи материали, като хартия, найлон, 5 бутилки и т.н.
Едрата фракция, която напуска сортиращата кабина, се подава към сепаратор за отделяне на леките висококалорични материали от тежката фракция, която заедно с неотсортираната средна фракция се събира за депониране. Постъпилите на територията на завода промишлени отпадъци се разтоварят в отделно приемно от това за битовите отпадъци. Те се обработват също с челен товарач и багер с грайферна кофа и подава към линията за сортиране 2. Капацитетът на инсталацията за промишлени отпадъци е около 20 тона на час. Първата обработка на отпадъците е грубо раздробяване, което е условие за да може да се извърши последващото финно раздробяване и получаване на алтернативно гориво. Шредираният материал се подава към барабанното сито, което разделя материала на две фракции – ситна и едра. Ситната фракция е с преобладаващи инертни материали и има ниска калоричност. Поради тази причина ситната фракция се отделя и се предава за депониране. Едрата фракция, промишлени отпадъци, от ситото се подават към втората кабина за сепариране, където ръчно се отделят рециклируемите материали. Неотсортираните материали се събират заедно с отделената лека фракция висококалорични материали от битовите отпадъци в един поток и се подават за следващата обработка. Обединените потоци след сортиращите кабини от двете технологични линии за третиране на битовите отпадъци и промишлени отпадъци съдържат висококалоричен материал, който се обработва за получаване на алтернативно гориво. Първо материалите се подават към възела за отделяне на метали. Последователно се отделят черните и след това цветните метали. Следва финното раздробяване на материалите до размер 30 мм. То се извършва от два гранулатора – дробилки, всеки с капацитет от 5 тона на час. При това положение очакваното количество алтернативно гориво е около 50 000 тона годишно. След финото шредиране, полученото алтернативно гориво може директно да се товари в специализирани камиони или да се заскладява, като капацитета на склада е за около 2 дни. Отделените рециклируеми материали от двете сепариращи кабини се подават към пресата за балиране, като получените бали се заскладяват до последващото им предаване към преработвателните предприятия. На територията на завода е разположен административно-битов комплекс. С него се осигуряват необходимите помещения за администрацията, както и санитарно-битовите помещения за персонал. Предлаганият завод е за третиране на твърди битови отпадъци от домакинствата и промишлени отпадъци. Като резултат от работата на завода се получават около 10% рециклируеми материали за продажба, около 20% или 50 000 тона годишно алтернативно гориво, което да се ползва в инсталации за енергийно оползотворяване. Производство на електроенергия – около 300 кВт, което е 1/3 от необходимата за работата на завода. Компост и материали за депониране. Ползите, които дава този проект, е намаляване на количествата за депониране чрез разграждането на органиката и отделянето на висококалоричните материали и използването на съдържащия се в тях енергиен потенциал, намаляване на органичното натоварване на депото и намаляване на емисиите от замърсяващите парникови газове.